Проба, казаха ми да го бършим този Wrangler. Така. Здравейте! Ние сме План Б. Намираме се на автокъща Кали Ауто, а това е Wrangler JK, който ще ви представим днес. Ще направим кратка разходка. Jeep Wrangler JK се произвежда от 2006 до 2018 година, като конкретният модел е 3.8. Бензин, разбира се газ, защото го караме много и му се радваме. Имаме интейк от KN Performance с чорапче, за да мога го караме и на влага. Имаме цяла генерация Mil-Tec, сега ще я покажем отзад. Имаме окачване от МНМУ с 2 инча лифт. Гуми на заводските джанти, Westlake-ове, 35-ци, смело. Видяхте какво има под капака. Днес ще монтираме силова броня също така. Ако може даже да го направим така, да дойдат колегите да я монтират. В кадър те има. Пребарте? Как ние сме я пребали? Така ли беше? Имате в кадър. Го правим. Това не дава ти стойности. Няма тук. Това трябва да се пръсне цялото. Да, браво, да. Виж, Дай брат гайка. Такива метал не е хванат. И виж, не е от сега. След много е вода. Добре, иди да се става напред. Маза ти изглежда гадно. Всичко пречи. Снимаме иначе. Винаги разглобите ли Wrangler-а, колан задължително още преди да го запалите. Сега ще извикаме колегата. Ние ще заставим отзад, той ще му подава газ, за да чуем генерацията. Но когато чуя Jeep Wrangler, сещам и си представям точно ето това. В тази му конфигурация, чисто гол, без таван, без врати. Защото Jeep Wrangler е създаден за пясъка. Дали ще е калифорнийски плаж, дали пустинята, това е конфигурацията за него. Сега ще го чуеме. Винаги му дайте газ, когато е топъл. Изчаквайте ги да загреят, като BMW-тата, като в общи линии, като всичките коли. Колега, дай! Наистина, може би това си автомобилен ентусиаст е, като чуеш нещо такова, колкото да се стараеш да запазиш това stone face, всъщност усмивката да е по-силна от тебе. Защото, в крайна сметка, автомобилите са за това, за да се забавляваме и да покажем кои сме. Понеже режисьора ни се кара, ще се занимаваме с инсталации, висят кабели от бронята, обещавам, утре няма да е в този вид, просто не си иска минимално да покрием козметичните забележки, че бронята я взехме втора употреба, но явно са ни били спестени някакви неща.
ще приберем инсталацията, ще монтираме номер. След това трябва да го почистим, защото, пак казвам, караме го всеки ден. Нормално е да е в този вид. Все пак това е наистина техника, с която се забавляваме. Очаквайте утре в пълния му блясък да го видите. Аз съм Жоро. Основах План Б преди, може би, повече от 4 години. Възпитаник съм на Дунев Моторспорт. Благодаря на Румен Дунев за всичко, на което ме е научил. Занимаваме се с диагностика, с ремонт на автоинсталации, с софтуерни решения, чип тунинг, стендалон, електроники и цялостно изграждане на инсталации. Обичаме да правим бегачки, обичаме тия автомобили. Механиката ни е хоби. За момента я развиваме изцяло на хоби ниво, за да мога да се забавляваме. Защо План Б? Защото първо, винаги от дете, когато нещо се обърка, приятелите ми ме търсеха като План Б, като вариант, който да прави нещата. Защото това беше втория вариант за нещо, с което да се занимаваме, именно автомобилите, тъй като все още в България проституцията е незаконна. Затова План Б. Благодаря ви. Лайквайте, шервайте, сабскрайвайте и всичките тия модерни думички.
е Wrangler, който вчера видяхте да подготвяме в видеото. Wrangler JK. А както ви обещах, сега ще ви покажем и Wrangler JL. Само колежката ще помолим да ни го отключи. Имаме техническо забавяне. Съвсем стандартна гума за този модел, съвсем стандартно окачване. Мек таван, все по-рядко с твърд. Автоматик, старт-стоп система, за да ви е икономичен и доста изчистен от към салон. Абсолютно същия като другия, но с доста свежа нотка от 2018 година насам. Отново имаме същото междуосие. Малко по-нисък клиранс от на предишния от завода и разбира се, запазена е гумата отзад. Сега ще снимаме тъй нареченото американско даване на газ.